Парламентарната група на величие се разпадна. Това е официално. 6 члена на парламентарната група са подали заявленията си за напускане на величие и тя спира да съществува в Народното събрание. Сега, последните дни, сумът и престрелки. Словесни между Ивелин Михайлов, Николай Марков, намесиха се, разбира се, и хора от партията, други обвинения. Постоянно наслушали сте се, със сигурност. Нагледали сте се. Този път не мисля да ги повтарям какво са казали. По-скоро искам да направя една оценка на това, което се случи и на това, което предстои. С това разпадане на величие, те пратиха 100 000 човека по дяволите. 100 000 човека са гласували за тях. Тук говорим, смятам, ще се съгласите за народен вод, не говорим за някакъв корпоративен купен вод. Значи 100 000 човека са се дигнали и са отишли да гласуват, гласувайки за партия, която по никакъв начин до момента не е показала какво може. Тя не е била до сега в Народното събрание, хората са им гласували сляпо доверие. Гласуват сляпо доверие и на Николай Марков, и на тогава по-малко известния Ивелин Михайлов. И накрая се стига до тук, до едно голямо нищо, т.е. тия 100 000 гласа, те отиват в нищото. Все едно тия хора не са гласували. Тук това е един явен пример как са поставени личните интереси, няма да казвам на кой, това още не е важно. Всеки може да си подкрепя който иска там от страните, която иска от страните. Тук са поставени личните интереси пред това на избирателите. Тук избирателите в цялата тази схема въобще не участват. Те не можаха да се разберат, според мен, дали да управляваме, по-скоро дали да подкрепим ГЕРБ и ДПС или не, и затова се разцепиха. В най-общи линии ето това стана. И те не можаха да се договорят помежду си, да се съхранят като парламентарна група. А тук сумът и хора, включително и аз, говорим за някакво обединение с други партии. Те вътре не можаха да се изяснят. Сега разбирам колко е било безмислено до една степен това говорене. Николай Марков конкретно гради този рейтинг години наред. Толкова много говори по студия, подкасти, интервюта. Накрая, за да се сгромолясаш по този начин за по-малко от един месец. Той си знае причините, това още е. Въобще тук не са важни причините, а важно е това, което се случи. Виждате, години наред той гради име с позиции, с тези и накрая край. Защото сега от тук нататък някои поставят въпроса какво ще стане с величие. Какво може да стане? Нищо, приключи всичко. Всичко приключи. Няма нито да видим величие на есен в парламента отново, нито ще видим Николай Марков на есен в парламента. Те се самоубиха взаимно. Те се опитаха, Евелин Михайлов и неговата величие, искаха чрез Николай Марков да направят един скок и обратното, Николай Марков чрез величие искаше да си осигури място в парламента като председател на парламентарна група. И в този опит те да се използват едни други, вместо да си бъдат взаимно полезни, те се самоизядоха. Те се самоизядоха и понеже сега темата е още много прясна и много нашумява, сигурен съм, сега не ви звучи може би чак толкова категорично, че и величие и Николай Марков приключиха с Народното събрание и занапред, но ще си говорим точно след, да кажем, седмица. Даже много им давам, защото вие знаете всяко чудо за 3 дни. Сега медиите ще раздухват това нещо, докато е прясно. И като видят, че никакви записи няма да излязат, или дори да излязат някакви записи, нищо конкретно няма да се отсече от тия записи, т.е. няма да има някакво твърдо становище, което да покаже ето кой е сгрешил. Тази ситуация всеки ще излезе прав за себе си. И медиите това ще го раздухват, докато хората се още четат и гледат цялата тази драма. И накрая просто ще спрат да обръщат внимание, а пък те нека на есен да си се мъчат да си влизат отново в парламента. И когато отворих този въпрос, аз преди 10 дена някъде преди да се разпадне групата, бях пуснал едно видео именно с този въпрос. Разпада ли се величие? И много хора отдолу го приеха сякаш аз работя срещу тях. Не, просто поставих въпроса, защото го видях, че нещо вероятно да се случи. И то се случи. Така че не реагирайте толкова остро, когато поставям някакви ако щете и пикантни въпроси. От цялата тази работа има един... Първо, освен че те ясно, нали, че са големи губещи, но величие Николай Марков изтърваха брутална възможност наистина да направят нещо в
в Народното събрание. И даже не се искаше кой знае какво да направят. Трябваше просто да се разграничат от ГЕРБ и ДПС. Защото така или иначе, както виждате, всички се разграничиха от тях. Сега ще кажете, ми да, те ето разграничиха се за председател на парламента и за кабинет, гласуваха срещу тях. Да, гласуваха, след като стана ясно, че всички ще гласуват против тях. Дори самото ДПС се разцепи. Ако обаче, защото нали сещате, че ако ние виждаме, че ДПС се е разцепило в едно гласуване, това е ясно в кулоарите на Народното събрание още преди да се гласува. Ако ДПС не се беше разцепило, как щеше да гласува Величие тогава? И излизат такива въпроси, хипотетични, безброй. Но ако те имаха просто една дистанцирана политика, дори да не правиха нищо конкретно, пак казвам, те щеяха да дигнат рейтинг с присъствието си вътре, с разцеплението в ДПС, с тази анти-герб, тези анти-герб настроения, които все повече се повишават с годините, те просто щяха да спечелят. Трябваше да се разграничат, да вземат една по-спокойна позиция, не с такива скандали и патърди. Щяха да се дигнат рейтинга и нищо чудно. Сега 4 на СНД имаха 8%. Но сега вече, разбира се, всичко приключи с тия циркове и панаири. Това няма как да. Няма как да стане вече. Кой спечели обаче от цялата тая работа? Волно или неволно, Възраждане е огромния печеливш от това нещо. Огромния, казвам. От начина, по който се развиха събитията в Народното събрание, конкретно за Величие, това, което те направиха, сега ще върнат една огромна част при Възраждане. Тези, които са се колебали между Величие и Възраждане, вече не се колебаят и направиха една много лоша услуга на по-малките партии, като Меч, които имаха 2% и нещо на последните избори, и още по-малките, като Пряка демокрация, Ние гражданите. Много лоша услуга направиха, защото Величие беше като пример за тези по-малки партии, чето може да им се гласува доверие и те да влязат в парламент и сега, понеже те бяха като един техен, пак казвам, пример, представител на този вид по-малки извънпарламентарни партии. Сега хората ще си направят съпоставката, съзнателно или не. Ето, ще си кажат, гласувахме за малка извънпарламентарна партия, вкарахме в парламент и вижте какво стана. Защо да си губим времето пак с някаква такава партия? Това направи Величие, което другите ще пострадат, независимо сега колко много ще обикаля Радостин Василев да обяснява по студията кой е прав, кой е крив. И от другата страна, пак казвам, Възраждане просто ще обират лъвския пай от всичко това. Единственото, което Възраждане трябва да прави, да не се намесва в тази патърдия, просто да стои отстрани, нали знаете, за маймуната, за мъдрата маймуна, която стои високо наклона и чака. Просто това им е нужно и това им е предостатъчно да излязат бели от цялата ситуация и да излязат печеливши от цялото това нещо.